Здравейте за хора, съм Kratos BG и тук с мен е Happy Gamer и Prodigy. Човека и сега разискаме в Random PvP. Сервера е мой, вече е на хост компания, т.е. заплащаме за да ни хостват. И така, значи това спамът за начало. Виждате, Не ни тръгна фекшън и ще работим с рез. да, ще работим с рез. Половина, докато разберем какъв е проблемът за факшъна. Така че аз лично ще направя един клип как да си направите рез, да си защитите холма. И така. Значи, това спава като начало. Тук си имаме да, това тук скелетен фон. Да всичко Ставаме бял. Да, бе. Тоест, снегът на спана малко повече, ама както и да е. И чакай, не го показвай точно тук, защото гледай какво става. Чакай! Гледай какво става от чипаните крипари, бе. Чай да защита скелета по някакъв начин. Така. Чай да защита скелета. Може да гледа скелета как ме гледа. Окей. Чай само да защита. Сега няма как да го убият. Добре, значи това е спалма. Значи можете да го видите от малко по-височко. Виждате го. Спалма е стоян от мен, Happy Gamer и Prodigy човека. И така. Вие няма ли да кажете хай на YouTube, бе? Хай на YouTube. Шматки такива. Аз играм след малко, изчакай. Мангал, умри. Окей. Ще го сматиш ли, бе? Окей. Добре, сега да ви покажа ларповете. Ларпа тук, като дойдете, се спука. Ти си го се бъдикаш с мен. Това по някакъв начин ще трябва да го правим, хора. Аз се върнах кое? Ларпа като ще трябва да го правим. Човек, при мен много не се чуваш, защото не знам преди това причина. Ларпа като ще трябва да го правим. Я чакай малко. Чай, сега го правим. Бягай, аз ще го правя. Ето, правим го. Не си го правя. Стой, бе, човек, стой. Окей. Значи, това е ларпа тук. Следващия ларп е ларп Battle Room. Всеки ден се организират евентите. И да... Това е ларпа Room. Тук се правят PvP-та. И така, само евентите. След това следва ларпа Drop Party. Така. Това е ларпа Drop Party. И така. Това тук са честите. Малко тук. Така. Това тук е за честите. Легендарка. Още една. Това вече е моят чест. Легендарката. 12 легендарка. Мисля, че го прави, сега ще... Не. Окей. Добре. И другите често ще ги правим после. Така, сега следва Warp and Chum King.
сега ще ви покажа един трик, който може да А, се то прави такова. Окей, тихо сега. Значи сега ще ви покажа един трик, в който може да се enchantвате на макс левели. Значи, ако имате поне някъде към 200 левелчета, взимате си един меч, списа. И списа. И се го слагате тук и значи цъкате един път, още един път, значи докато не ви свършат левелите, ще го цъкате и ето и вижте какъв енчант ми се падна. Смайт 10, knockback 6, това аспект 1, лутинг 7 ли е? И Fire Aspect 1. И така. Това е тази команда, т.е. ето Permission съм ви го добавил на вас. Така, следващия Warp е Warpend. Тук може да си правите най-различни нарета. Ето и дупката, тук ще покажа. Дупката е много яка. Ето ще ето тук. Няма друг изход, освен този. Аз съм го правил този изход, само че е доста гаден този изход. С джъмп е, но салпващ джъмп. Ога, хора, аз не мога да си мина на собствения ми джъмп. Да, скоро ще има и SMS система, ако това. Хора, искате ли да има SMS система или не? Искам. Да. Окей. Ще бъде безплатния после за теб. Окей, ще питам за това хостера, т.е. ето дето има хост машината. Ама той така може за него да си взема, който сещаш ли се? Да, ама той ще ми го добави. Да, ама той ще ми добави към мен да си получавам пари, май. Да, окей. И колко плати пак? 15 лева на месец. Не, това ще плати от това за 38 Окей. Значи, това е фишинг, тук си взимате една бъдичка. Аз направо ще сложа три табелка тук. Три табелка. Сложим. Фишинг. Рут. 346 беше, да, ето, можете да си взимате бъдички. Сега, Warp, Full Transpalma, Warp. Ето тук е Warp Food, виждате това конче тук. Скритното конче, сега следва Warp Help. Тук аз вече го махам това и ще сложа как да си направите рез. Така. Аз ще ги пиша това. Тия работи. Това така. Сега. Warp. Help и Warp вече ги. Warp Survival. Warp Survival. Тук можете да си правите къщички, защото нали сървър е с резидент, докато не оправим факшън плагина. Докато не разберем защо не работи. Сървър е с рез. Така. Значи взимате стопки си, взимате така например и си отсилявате. Тук не е защитена зона, тук може да се прави PvP и така. Добре хора, това беше от мен, аз бях
колеги, с мен бяха Happy Gamer и Prodigy човека. Ще кажете ли Бога на YouTube? И чао! Чао! Чао!